Когато говорим за Mapei, трябва да знаете нещо много важно. Говорим за продукти, с които се работи по виадукти, язовирни стени, мостови съоръжения, даже сухи докове. Ако обекти като Панамския канал и статуята на свободата са се доверили на технологията на Mapei, то една баня е детска игра. Така че вашата е в сигурни ръце. Жоро вече работи, така че гледайте внимателно. Стандартните замазки се нуждаят от 2-3 седмици, за да изсъхнат. Това забавя и усложнява целият процес по хидроизолацията. Слава богу, Mapei са изобретили Topchem – бързо съхнаща замазка, на която са и нужни само 2-3 дни. В момента слагаме фибри. Те са заместител на стандартната метална мрежа. С тях е много по-лесно, когато се работи в такива пространства.